morning! Днес ни очаква много продуктивен ден, затова станах и заоправих в 6. Сега е 8 и е време за закуска, но не знам какво да си направя. Добре, че перфектно знам кой да попитам. И това е Gemini, AI асистента от Google. Можеш ли да ми дадеш идея за бърза и лесна закуска само с 3 съставки? Разбира се. С хляб, авокадо и яйца можеш да си направиш бързи и вкусни сандвичи с авокадо и яйца. Свари яйцата, намачкай авокадото и ги смеси. Намажи сместа върху филийките и готово. Измислих 2 опции за аутфит, но не съм сигурна кой от тях да облека. Кой от тези 2 аутфита ти се струва по-подходящ за моят продуктивен ден? Роклята е много сладка, но може би не е най-практичният избор за ден, в който ще се движиш много. Добре, готова съм да излизам. Направи ми напомняне да обработя видеото, когато се върна вечерта в 9. Напомнянето е настроено за 21:00 часа тази вечер, за да обработиш видеото. Ето го моето напомняне за 9. Къде мога да измия колата си наблизо спрямо локацията, на която се намирам? Открих 5 автомивки наблизо. Ето първите 3. Няма да ви го показвам изцяло, но ми изкара опътвания на картата и аз тръгвам. Помощта на Gemini, асистента от Google, моят ден мина лесно, продуктивно и без стрес.